Здравейте отново на 11-ти Б, а пък и на 12-ти Б, защо не? Защото сега на телекомуникация, пък, знаете, в ZIP-а в 12-ти клас, горе-долу правим преговор на нещата, които правихме в 11-ти. Понеже някакви хора ме питаха, защо слагам тия шапки, разни каскети, калпаци и така нататък. И за да е по-забавно, да имам по-голям click-through rate, както му казва, да имам повече внимание в някаква степен. Малко да разнообразим нещата. Както и да е, това не е най-важното. Днес какво ще си говорим? Една кратка и приятна тема за ролята и функцията на централата в телекомуникациите. Разбира се, повечето информация ще получите отделно. Сега тук поне да разясним някакви по-общи неща. Така, какво представлява централата? Това е нещо много интуитивно, всеки го разбира. Най-напред, когато хората са свързвали само по разни радиостанции, е трябвало съответно, когато искаш да се обадиш на някого, първо той трябва да има постоянно включена радиостанция, второ трябва през цялото време да натискаш копчето и да казваш край, когато искаш да говориш и след това искаш да слушаш, нали, трябва да става това нещо, трябва да знаеш честотата, на която се излъчва за теб и за отсрещния човек, трябва да си близо до този човек, за да може директно да направите връзката, трябва ти да имаш добра антена на излъчване и добра антена на приемане, мощен предавател, чувствителен приемник, същото нещо важи и за отсрещния потребител. Всеки трябва да има добра видимост, радиовидимост до другия. И съответно честотата трябва да бъде свободна, да не се използва от никой друг. И през цялото време да е свободна, дори когато не говорите, за да може ако се повикате, да може да се обади от срещния човек веднага. Очевидно централата елиминира или поне смалява тези проблеми значително. Защото какво прави централата? Ако вие бяхте много повече потребители да ползвате walkie-talkie-та, примерно да речеме, трябва да има първо прекалено много честоти или ако беше жичена връзката, прекалено много жици, от всеки до всеки трябва да имате пуснат кабел. И съответно много сложна инфраструктура и всички трябваше да имате много мощни приемници и суперчувствителни приемници и много мощни предаватели, за да успеете да направите тая връзка. Освен това трябваше да се разбирате по някакъв начин кой, кога, къде и на каква честота може да излъчва. Става изключително сложно. Докато централата какво прави? Ако вие имате директна връзка с централата или базовата станция, може да говорим за мобилния случай, общо взето сте си решили всичките проблеми. Особено, ако централата, между другото, само да вметна малко история. Едно време централата не е била автоматична, ами е имало хора, които говорят там, мисля, вие се обаждате и казвате, добър ден, централа, те нали, там ви поздравяват, с кого искате да се свържете, вие казвате с кого. И те буквално физически взимат един кабел, закачват го и го свързват към някакво друго разпределително устройство, което препраща вашия сигнал към Пловдив, да речем. Тоест, това е изключително сложно и трудоемко и неефективно средство за предаване на информация. Днешните централи очевидно са автоматични и правят това нещо много по-бързо и с много, много повече потребители едновременно. Но да, какво правите? Ако вие имате добра връзка към централата, тя съответно може да ви препрати сигнала много по-надалеч, много по-добре към всички останали потребители. А може и да препрати вашия сигнал към друга централа, към следваща или така нареченото релеево пренасене. Кръстено е на релей, нали оттам идва. Това пренасене може да отиде много далеч, може да мине и през трансокеански кабел по дъното на океана и да стигне до друг континент. Та всъщност, вие няма нужда да имате толкова мощен предавател, примерно в телефона си, така че той да прехвърли баира от другата страна. Ако централата, базовата станция е горе на баира, откъдето тя вижда всички много добре, т.е. тя е на хубаво място, където може да се приема добре сигнал от много места, и също тя има много добър, много чувствителен приемник, който ще хване и най-слабите сигнали, на дори на това, който е слязал долу в мазето и от мазето се опитва да говори по телефона.
Тоест, сигнал тя лесно може да го приеме и съответно може да ви излъчи на вас много силен сигнал, който вие да приемете дори да сте в мазето, където сигнал е слаб. Нали, покритието е слабо, така би се изразил по-добре. Тоест, това е едно огромно предимство на централизирането. Освен това, централата може да направи много неща за потребителите от сорта, например, да раздаде адреси, телефони, съответно телефонни номера или IP адреси на всеки от потребителите, т.е. всеки да има някаква идентификация и може по този начин да се разбере кой откъде се обажда, кой е, защо, какво предава, какво ще предава, т.е. тя може да направи така наречената хем идентификация, хем аутентификация. Каква е разликата? Аутентификацията означава не само да се знае кой сте, нали, кой потребител сте, ами имате ли право да ползвате тази мрежа. Дори тук идва и билинга, т.е. плащането, дали вие сте си платил абонамента да ползвате интернет достъпа или там съответно за разговори, каквото и да било, и да се отчете колко време сте приказвали или колко мегабайта трафик сте използвали, прехвърлили през мрежата, така че да може после да бъдете таксувани. Другото нещо, централата осъществява самата комутация, самата свързаемост и маршрутизацията, т.е. откъде точно ще мине вашия сигнал, че да стигне до вашия приемник, до човека, с който иска да се свържете, получателя. Тя определя и съответно честотите, на които ще се излъчва, ако е разделяне по време, нали, таймслотовете, в съвременните там 5G технологии определя и лъча, по който, нали, на къде ще бъде насочен лъча от смарт антената, която ще ви следва с докато ходите по улицата и всякакви такива неща. Друго какво? Очевидно централата помага и за това да спестиме мощност, защото като тя е на хубаво, добро място с добра радиовидимост и към всичките потребители съответно, така става много лесно това предаване на информацията. А ако беше жична централа, ами трябва само един кабел, който достигне до централата, а пък тя съответно трябва да има кабели до всеки потребител. Не е нужно вие да имате 100 кабела от вас, за другите останали 100 потребители, за всеки да имате по един. Тоест централизирането е много удобно нещо. Има различни типове архитектури на централите или на системи от централи. Ние няма сега да разглеждаме всичките, но най-просто казано може да е тип звезда, т.е. ето така от всякъде, нали, всички да отидат към това място. И съответно тази част на звездата може да има още повече такива. Но другото основно нещо е кръговите централи, т.е. или по-скоро кръговите схеми на мрежите, нещо ето такова. Примерно ето тук имате централа, тук може да има друга централа с по-малък кръг. Тук може да има друга, която да се връща обратно. Е така, в съвременните варианти доста често се използва някаква смесица от двете. Защо са важни кръговете? Защото ако аз примерно резна ето кабел, сигнала от 1 до 2 може да мине не по този най-прекия път, а по по-далечния. Да, малко по-вече ще претовариме това нещо, но няма да спре връзката. Тоест, може да е малко по... да има леко забавене, но така или иначе с скоростта, с която се разпространяват сигналите, а тя е скоростта на светлината в конкретната среда, не е като във вакуум, но е по-малка. И още скоростта, с която работят устройствата, е достатъчно голяма, така че да разберем, че няколко там милисекунди са се забавили сигналите. Да, ще претовари малко нещата, но ще имаме връзка отново. Затова тези кръгови тока на ринг системите, за които изпоменах миналия път, са удобни. За разлика тук от звездовидната, ако аз резна кабела тук, е тази централа, цялата отиде на кино. Да, може пък там да имаме връзка ето тук, има такъв байпас, но ако го има. Общо взето, няма да изпадаме сега в подробности за маршрутизирането. Говорим и някой друг път отделно за мрежите, разбира се. Но за тук искаме просто да обърнем внимание конкретно на централизацията, за какво се използва.
Така, централата определя всеки потребител кой, къде, какъв номер ще има, каква честота. Т.е. определя правилата. Тя създава връзките, тя прекъсва връзките, тя определя приоритетите на отделните устройства и потребители, тя определя маршрутизирането, определя техническите параметри на физическия слой, т.е. честоти, модулации, кодирания и какво още, таймслотове, метод на достъп, многопотребителски, какво ли още не. Може и вие да сетите за още неща, разбира се, имам чувство, че пропускам нещо важно, но ако не, аз ще го запиша после в description и в линковете, не е фатално. Така, също маршрутизацията, да, казах го това, че прехвърля и към по-далечни места, разбира се, това е от много голяма полза, когато централи са свързани в централи и правят една доста по-голяма мрежа. Само на вметна, интернет, примерно, самата дума интернет означава мрежа на мрежите. Тоест, ако вие си имате някаква локална мрежа в вашия квартал и свържете с мрежата на другия квартал, вие правите една мрежа на града, примерно, и вашия град свързва с мрежа на другия град и още взето се получава една интервръзка между отделните мрежи, т.е. мрежа от мрежи, и това нещо ние го наричаме интернет. Т.е. интернета не е нещо, което е построено наведнъж, не е нещо, което някой еднозначно стопанисва, въпреки че конспираторите обичат да казват и такива неща, но за това следващия път. Интернета е нещо, което се е самосъздало общо взето, като сме почнали всички да си свързваме мрежите една с друга и сме образували една глобална мрежа. Но това е тема за друг път. Както ви казах, хипооптика, следващия път ще говорим за някакви по-приятни, забавни теми. Те не са много приятни, но по-скоро ще е забавно да направим леко опровержение на 5G, слуховете за 5G стандарта и щуротиите, които се говорят от разни такива хора от сорта на тия клашърсите там. Не го знам това с какво се занимава точно, не съм гледал видеята, но да, нещо е такова мисля да направим. Ще ви раздам и разни линкове за много популярни филми да гледате, за да може малко да отпуснем положението в тази криза. Така или иначе тогава трябваше да сме ваканция, но решиха да не сме. Но така или иначе ние ще направим нещо средно, за да може всички да са доволни и спокойни. Хем да не оставим ученето на заден план, хем да можем да не се супер претоварим. Или поне от ваша страна. Окей, пожелавам ви приятен ден и всичко най-хубаво. Чао, чао!